беше такъв, отвличане, без да има кръв. Дъщерята на местния бос, вкарващ коли, нов нос. Момичето стоеше в училищния двор, гледаше играта на местния отбор. Стоях на ограда и пушех цигара, когато с изненада видях, че има охрана. Трябваше ми средство бързо да избягам, моят човек да ми намери, се надявам. Някой пипна и видях БМВ тройка, цял фар направо по-удях. Моят човек ме погледна и се усмихна, после капака на багажника вдигна. 2 броя Макаров 4-5, с тея неща си крачка по-напред. Трябваше да сгафя тая сделка, план за бягство с бомба самоделка. А телефона ми звъни: готов ли си? Да, надявам се да носиш пари. От будка за вестници взех си списание, никой не трябваше да обръща внимание. Седнах на пейка до някаква лелка, в този момент мина линейка и всички погледнаха натам. Дано тая линейка да не дойде по-късно насам. Дим от цигара ми изпълваше устата, погледнах улицата, после колата. Средата на юли супер жега беше, трябваше да действам, времето летеше. Мислех да атакувам направо, затова съм копеле кораво. Пътлака в ръката, влязах в училищния двор. В главата ми пееше църковен хор. Погледнах я с омраза в очите, по дяволите трябват ми парите. Изведнъж всичко живо млъкна, аз си викам тихо, щото ще те гътна. Тя извика силно: охрана, охрана. Готов съм да преба когото хвана. Стана престрелка, летяха куршуми, цена, която не мога да опиша с думи. По-по-по, ра-та-та-та-та-та-та, този път стреля пръв килата. Тогава стана нещо странно, момичето на земята падна плавно. Тъпаците я бяха оцелили в корема, сега стана шибан проблема. Чух как плачеха дърветата, видях сълзите в очите на момчетата. Искаха да ме убият, те ме мразеха, но всички от пътлаците се пазеха.